Здравейте и добре дошли в седми епизод на Одобри или Отхвърли, като днес имаме една нова участничка, а именно Вероника. Но преди това, нека споменем нашите главни спонсори от Proof Nutrition и Impact Bar. Отново днес наградите са за трето място 50 лева ваучер, за второ място 100 лева ваучер в Proof Nutrition и за първо място Impact Bar среща и ваучер от 100 лева. Но преди да започнем с предаването, нека Вероника да се представи. Здравейте, аз съм Вероника Стефанова, на 20 години от град София. До момента сме в една много добра серия, а именно два поредни епизода, завършваме с двойка. Нека да видим днес какво ще се случи. И така, дами, време е за първи кръг, а именно да видим биометричните данни на нашия кандидат, да видим неговият ръст, килограми, професия, едно от най-важните неща след ръста и на колко години. Така, нашето момче е 182 см висок, 74 кг, брокер на 26 години. Даже като споменахме тук брокери вече имаше малко. Значи така че може би днес няма да отпадне, поне в първи кръг. Нека да видим кой одобрява и кой отхвърля. Ето, значи брокерите, за хората, които търсят професия, брокер. Професия. И за пръв път ни се случва в първият кръг да няма отпаднал, затова брокер е новия милионер. Нека преминем към втори кръг. И така, дами, време е да преминем към втори кръг, в който ще ви запозная с Калян, който ще излезе от тази подаръчна кутия. Това е Калян. Здравей! Здравей! Само чакай да ме от тази страна. Така, това е Калян, да се представиш набързо. На микрофона. Не, ти си имаш микрофон. Здравейте, аз съм Калян Димитров, на 26 години съм, занимавам се с брокерство, занимавам се с актьорство. Актьорство? Актьорство. Къде? Ами, значи аз съм бил в няколко актьорски школи, също така съм се снимал и в един филм с Меган Фокс. В кой филм? Сега е тайна. Той е някакъв нов, така ли? Нов е, още не е излязъл. Някакъв ще е скоро, ама непобедимите ли беше? Няма значение, добре. А къде си брокер? В София? В София. В нова просперираща фирма. Добре. Ами нека да видим коя дама одобрява и коя дама отхвърля Калян в този кръг. Така, добре. Тук имаме... Чакай, само Любомира ли е тук? Да, мисля, че да. Значи отпадат Цвети, Ралица... Добре. Добре, Цвети, с тебе започваме. Защо отхвърли Калян? Ами, твърде е голям, но реших да му дам шанс и... Чакай, как е голям? Ами, на 26, не знам. Ти на колко си? На 22. И ти на колко търсиш? На 5. Еми, не знам, сигурно. И реших да му дам шанс, но не ме впечатли. Добре, ама чакай сега, в предните епизоди не беше ли давала на по-голям? На по-голям не мисля. Ще прегледаме после записите. Добре, а друго какво каза? Ами просто така не ме привлича визуално. Визуално? Да. Добре, минаваме към Ралица. Да, и на мен външния вид не ми харесва особено. Външния вид. Друго или това е? Това е. Така, външния вид е едно от най-важните неща. Диляна? Ами много ти се кефи, че си актьор и се занимаваш и с брокерство, но просто визуално не ми допада. Да. Интересно е как започва така с добрите неща, малко да смечете нещата и после. Не е мой тип. Не е твой тип, какво ще рече това? Тоест визуално. Да. Много проблема. Добре. Зет също го отхвърли? Да. Добре, защо? Позиция и държание много се дистанцирам и по точно тези два фактора. Аз търся нещо по-агресивно като стойка. Агресивно? Изпачи гърдите, направи така. Изглежда страшен. Добре. Любомира този път каза да. Мелинда? Заради външния вид. Заради външния вид. Пак ли искаш агресия? Не. Добре. То всъщност Зет чете някакъв вестник за против борбата с насилието. Да. Долната статия, че е по-интересно.
Но реално той, ако изглежда по-агресивен, не е ли предпоставка да... Не, напротив, те са страшни душички. Така ли? Колкото по-злобно изглежда, толкова са по-нежни. Значи той трябва да е много груб. Така да разбирам. Добре. Значи Мелинда каза външен вид, нали така? Добре, Роси, Различни интереси. твоите интереси какви са? Съвсем различни от това. Например? Приключения, спортуване главно. Ти спортуваш ли? Ходя на танци, ходя на излети. Добре, а по приключенията ли си? Да. Добре, какви приключения харесваш ти? Всякакви. Ти? Аз така. Значи си пасвате. Не знам, просто не е мой тип. Добре. Не, твой тип визуално. Защото преди малко не го каза това. Добре, визуално и... Добре, значи тук в втори кръг отпадат доста дами. Оставаме само с Любомира, която ще изгледа неговата визитка. Сега в трети кръг е време да видим неговата визитка и Любомира, пускаме клипа. Здравейте, аз съм Калоян Димитров от Стара Загора. Това са моите бързи 5. С кои 3 думи биха те описали приятелите ти? Артистичен, наблюдателен, упорит. Как се виждаш след 10 години? След 10 години надявам се да съм вече семейен с 2 деца, обиколил доста страни по света, с успешен собствен бизнес, с богата обща култура и надявам се минал през доста трудности и грешки, както и не на последно място, разбираш жените по-добре. Какви са хобитата ти? Обичам да ходя на салса и бачата, ходя на импротеатър, снимал съм се като статист в доста филми, пиша поезия, както и от време на време измислям игри за компании. 3 интересни факта за теб. Мога да готвя суши, имам изключително силно развита фотографска памет, сънувам доста нестандартни, понякога дори пророчески сънища. Какво търсиш в една жена и какво би ненавиждал в нея? Нещо, което със сигурност на първо място ми привлича, това е тя да бъде естествена, да бъде чувствителна, с чувство за хумор, да бъде грижовна, разбрана и най-вече позитивна. А това, което със сигурност не ми харесва, това е лъжата, изневярата, да бъде мързелива, да бъде безотговорна, както и безразлична. Аз бях Калоян Димитров, а това бяха моите бързи 5. И така, Калоян, интересна визитка, доста неща правиш. Къде каза, че си пътувал? Беше казал, че пътуваш? Казах, че искам да обиколя много страни. Това ми е желание така от доста време. Пишеш? Пиша, да. Написал съм вече нещо като книга. Просто чакам подходящия момент вече да издам. Няма такъв момент, подходящ момент е сега, така че искам ти палци и успех с това. На каква тематика е книгата, ако не е тайна? Приключенска. Приключенска книга. Ти беше отхвърлен за да приключенията. Значи Роси трябва да съжалява доста. Така, значи брокер, пишеш, статист. В колко филма си участвал като статист? Може би 4-5, да, на реклами малко повече. Супер. Добре. И сега дойде време за едно финално решение. Още сега ще разберем дали Калоян си тръгва с дама или не. Любомира, ти си. Нека сега да разберем защо Любомира отхвърли Калоян в този трети кръг. Аз реших да му дам шанс до визитката. Като цяло, на ръст си окей. Като години бих казала пак става. Но нещо, което ми направи лошо впечатление като жена, че ти си дошъл и не си изгладил ризата. За мъж, който се занимава с брокерство и очаква да има успешен бизнес след някакво време, се предполага да поддържаш повече външния си вид. Другото, което е, аз съм жена, която спортува, супер динамична и езика на тялото ти говори, че ти не си от този тип. Доста си интровертен, на мен това лично не ми допада. И също така не мисля, че ще имаме много общи теми за разговор и не вярвам, че ще ми смогнеш на темпото въобще на живота. Може динамично темпо на живота? Аз съм си динамична и съм доста енергична. Той в смисъл изглежда доста скромен, свитичък и просто няма как да се получат нещата. Но пък това с ризата доказва, че няма жена, която да му глади ризата, така че е свободен. Не смятам, че му трябва жена за да му глади ризата. Смятам, че той трябва да се изглади, ако иска да бъде успешен брокер.
Да, между другото, така. На мен прави впечатление това. Следващия път той ще бъде с гладен реза. Обещаваш, нали? Обещавам. Просто съм честна. Слава така, бам, обещавам. Супер, добре. И така, Калян, ти си тръгваш без дама от това предаване, но пък си тръгваш с награди от Proof Nutrition, а именно 100 лева ваучер към нашия сайт за добавки и също така може да поканиш друга дама в нашия Impact бар на понаргиле, питие или и двете. За съжаление, днес в 7-ми епизод не завършваме с двойка. Надявам се това не се повтори в 8-ми епизод и ще разберем съвсем скоро.